Защо мъжете се държат с мен като с кралица? Защото ги дресирам. Да, мъжете се дресират още от самото начало. Имам едно правило. Дръж се със себе си, така сякаш си известна личност. Ние сме звезди. На някой може да им изглежда нелепо, но за жена, която знае коя е, не е. Представи си мъж, който излиза с Ким Кардашиан. Няма ли да отиде да я вземе? Няма ли да я заведе в най-добрия ресторант? Ще си позволи ли да й отговори след 4 часа? Ще изчезне ли? Едва ли. Тогава защо тя да има това отношение в съзнанието си, а ти не? Ето какво правя аз автоматично. Първо, не ми ли отговориш до час-два, спирам да отговарям. Може да ти пиша след 48 часа, но със сигурност вече не съм на разположение. Второ, не излизам с мъж, който не идва да ме вземе или не се интересува как ще стигна. Трето, не деля мъж с други момичета. Ако си пишеш с още 10, просто не си моят тип и не ти давам възможност да се държиш така с мен. Постави червените си линии от самото начало. Колкото и грубо да звучи, или ги дресираш да те третират като звезда, или получаваш огризките и мъже, които се държат зле с теб. Аура метод.